В това видео ще видим две от основните свойства на канген водата и защо тя е по-различна от всички останали. Вдясно виждате прясна вода от чешмата, в средата минерална бутилирана вода от търговската мрежа от пластмасова бутилка и вляво канген вода, току-що налята с 9,5 pH. Първото свойство, което ще разгледаме, е възможността на дадено вещество да ни окислява или оксидира. Т.е. ще измерим окислително-редукционния потенциал с така наречения ОРП метър. И така, колкото по-положителна стойност плюс имаме, толкова по-вредно за нас е това вещество. И обратно, имаме ли минус, може да считаме, че това е много полезно за нас. Както сами виждате, дори въздухът ни окислява и е плюс над 400 пункта. Започваме с чешмяната вода, която стига до 260 плюс пункта, което значи, че тя ни окислява. Това специално за чешмяната вода дори е добре, предвид, че често виждаме дори по-лоши показатели. Да видим бутилираната вода. Плюс 280, т.е. тя също е вредна за нас. Освен микропластмасата от самата бутилка, тя влияе и негативно, като ни окислява. Ето и канген водата, която веднага става с минус, т.е. тя е супер антиоксидантна, почиства клетките и ги предпазва от окисляване. Т.е. чешмяната вода минава през ионизатора за вода канген и водата от вредна става полезна за нас. Минус над 200. Да видим отново и средната вода. Другото свойство, което ще тестваме, е с така наречения pH тестер, както в училище в часовете по химия. Колкото по-лилав е цвета, толкова по-силно алкална е тази вода. Да видим чешмяната вода днес. Това е pH тестера. Резултатите за чешмяната вода. Ето. Тя клони към алкална. Бутилираната вода е неутрална, а канген водата е супер алкална. 1 литър канген вода се равнява на 1 кг боровинки всеки ден. Високата алкалност на водата от своя страна регулира алкално-киселинния баланс и неутрализира всичко, което на ежедневна база ни окислява. Дали си заслужава да имаме канген вода от дома всеки ден? Променяйки водата, може да променим живота си. За още информация, свържете се с мен.